Здравейте! Ние сме Безрукола и днес ще готвим доматена супа с кускус. Арабска рецепта, която ние научихме, когато бяхме в Тунис. С времето обаче доста неща в нея сменихме, така че да подхожда на нашите предпочитания и днес ще ви покажем нашия домашен вариант. Не забравяйте да се абонирате за канала, защото по този начин ни подкрепяте. Ние започваме! За да направим тази интересна и вкусна супа, трябва да сложим 3 супени лъжици, 2 или 3 супени лъжици олио в една тенджерка. И в тях да задушиме лук, моркови и ние ще сложим съвсем малко бекон, който е пушен бекон. Всъщност в оригиналната рецепта, която сме опитвали в Тунис, се слага овче пастърма. Естествено ние няма да казвам такова нещо, съвсем малко количество, което трябва да се асотира заедно с зеленчуците. Когато зеленчуците си позапържат, трябва да сложим подправките. Това е половин чайна лъжица черен пипер, половин чайна лъжица лют червен пипер и една кафяна лъжица кимион. Сбъркваме подправките просто да вкусат зеленчуците. И сега ще добавим бульон. Аз имам домашно приготвен телешки бульон. Добавете една чаша бульон и оберете хубаво от дъното това, което е залепнало от подправките, от препържването на зеленчуците, от сотирането на зеленчуците и на мъничките късчета месо, които бяхме приготвили. След като заври, добавяме една цяла консерва смлени домати. Това е консерва купена от магазина, вътре има 800 грама, поне така написано. Смелени домати, в тях няма абсолютно никакви подправки, освен малко сол. Сега ще оставим супата да се вари около 20 минути. Преди това трябва да добавим захар. Количеството на захарта зависи от това колко се кисели доматите от консервата. Аз слагам една чайна лъжица. Ще добавя и една чайна лъжица сол, разбира се. Поставяме супата на огня за около 20 минути, като ще се постараем да я варим бавно. Тъй като за 20 минути супата доста поизвряла, първо добавете една чайна чаша вода. И когато заври, ще добавим кускус. Аз ще използвам кускус, който е инстантен, т.е. достатъчно е просто да го добавя. И той ще се сготви без да варя допълнително супата. И затова преди да го добавя него, ще опитам на вкус и ще проверя дали няма нужда от допълнително захар, сол или нещо друго. Както ви казах, много зависи от доматите. В случая няма нужда от нещо друго, но ако е кисело заради доматите, можете да добавите още захар. Аз ще добавя съвсем малко още от лютия червен пипер, защото не е достатъчно пикантно на вкус според мен. И така, когато заври, слагаме 4 супени лъжици кускус. Може да направите също така и с булгур. Разбъркваме, изключваме и оставяме за 3-4 минути кускуса да се надуе достатъчно, след което можем да сервираме. Не забравяйте, че въпреки нейният арабски происход, ние сме адаптирали към нашите вкусове. Уха е изключително приятно и е засищаща. Може да се приготви по всяко време от годината. Вкусно, топла и изключително ароматна доматена супа. Надяваме се, че рецептата е била интересна за вас. Ако това е така, не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Ние сме Безрукола. Благодарим ви!